да се молят, да не ослабват. Постоянството в молитвата включва в себе си повтаряне на молитвата, неотстъпност в молитвата и търпеливо дочакване на отговора. Може да става дума за дългосрочна застъпническа молитва за други хора или пък за молитва за самия тебе. Библията ни призовава към повтаряне на молитвата. Илия се моли за дъжд на връх Кармил 7 пъти, докато не се появи облак. Даниил се моли 21 ден, докато дойде отговора от Бога. Самия Исус се моли в Гецемания 3 пъти преди ангела да дойде да го подкрепи. Павел и неговият тим се молеха с едни и същи молитви за едни и същи хора и църкви, денем и нощем, непрестанно. Към Колосяните той пише: затова и ние от деня, когато чухме за това, не преставаме да се молим за вас и да искаме от Бога да се изпълните с познанието на Неговата воля. Поздравява ви служител Исус Христос Епафраз, който всякога усърдно се моли за вас да стоите съвършени и напълно уверени във всичко, що е Божия воля. И 2 Тимотея: благодаря Богу, комуто още от прародителите си служа с чиста съвест, като непрестанно те споменавам молитвите си. Защо трябва да се повтаря молитвата? Защо в някои случаи трябва да се молим за един и същ човек или за едно и също нещо, даже цели години или десетилетия преди този човек да се покае или да получи отговор на молитвата? Трябва ли да уговорим Бога, за да се съгласи да направи това, за което се молим? Нали, в Лука 11 глава приятеля уговаряше съседа си, за да получи помощ. Ще прочета тази притча. И каза им: ако някой от вас има приятел и отиде при него посред нощ и му рече: приятел, дай ми назаем 3 хляба, понеже един мой приятел дойде от дома в път и нямам какво да сложа пред него. И ако той отвътре в отговор рече: не ме безпокои, вратата е вече заключена и децата ми са с мене на леглото, не мога да стана да ви дам. Казвам ви, че ако той не стане да му даде, защото му е приятел, то поради неговата настойчивост ще стане и ще му даде колкото му трябва. И аз ви казвам: искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Става дума не за това, че ние трябва постоянстваме и да се борим срещу Бога, но за това, че ние трябва да бъдем издръжливи и настойчиви, както този приятел, който търсеше помощ. Не е нужно да уговаряме Бога. Именно се молим Неговата воля да стане. Не е нужно да го караме да направи нещо, което Той именно иска да направи. Заслужаваме ли отговора на молитвата в резултат от тежкия си издръжлив молитвен труд? Не, защото това даже не е християнска мисъл. Ние получаваме всичко по благодат. Всички наши усилия са нищожни и празни, за да заслужим нещо от Господа. Може да е необходимо да се трудим в молитвата, за да получим отговор. Но отговорът не идва като награда от този труд. Това са две различни неща и ние ще разглеждаме този въпрос по-близо. Трябва ли да чакаме с постоянство някакво окончателно решение от Бога?
Не защото той вече има план. Бог не се нуждае от време, за да си помисли какво да направи. А трябва ли да бъдем изрешили поради това, че Бог използва дългото чакане за оформяне на характера ни? Понякога да, но това пък не обяснява защо трябва да се молим повторно. Ако оформянето на характера ни е причината на чакането и защо трябва да повтаряме молитвата, нали тогава ще бъде достатъчно да се помолим само един път и след това да дочакаме характера ни да се оформи и да се облагороди достатъчно и с това и да дойде отговор на молитвата. Дали причината за сбавянето на отговора е това, че Бог има за него свой момент и време? Понякога да. Но и в такъв случай няма да е нужно да повтаряме молитвата. Нали, само ще се помолим един път и след това ще чакаме да дойде Божието време и отговора. Дали повтарянето на молитвата е израз на неверие? Нали, съществува такова мнение, че пред Бога никога не трябва да се повтарят молитвите. Когато един път си се помолил, той е уведомен по въпроса и можеш с вяра да оставиш този въпрос. Понякога Бог наистина може и да даде въз основа на само една молитва толкова голяма вяра и увереност, че повтарянето на молитвата би било израз на неверие. Но това не става много често. Дали повтарянето на молитвата е излишно говорене и празно рецитиране? Нали Исус предупреди да не се молим с празни думи. Матея 6 глава. А когато се молите, не говорите излишни думи, както езичниците. Защото те мислят, че ще бъдат послушани заради многото си говорене. Но става дума за две различни неща. Каква е разликата между повтарянето молитвата и празното говорене и рецитиране? Например, в будизма няма Бог, който да е личност. А будистите вярват се, че в самата молитва има някаква енергия или сила, която влияе на Вселената. По същия начин, както перката на фена влияе на въздуха в стаята и го раздвижва. Имаше една новина в вестника, ще ви я прочета. Будистската къща на молитвените мелници бе отворена в Англия през октомври 2007 година. Във всяка мелница има милиони молитви. Тяхната енергия и благословения се активизират и се разпространяват по света, когато двигатели въртят мелниците денен и нощен. Хората могат да добавят скорост чрез въртене на дръжки. С това им се причислява заслугата от милионите молитви за всички същества и нашата планета. Така вярват будистите. Някои религии имат такова вярване, че за повтарянето на молитвата се дават точки пред Бога. При нас няма такова вярване. В католицизма при упражняването на покаяние понякога се практикува повтаряне на някаква молитва. Разликата между повтарянето на молитвата и празното говорене може да се сумира така. Последователят на Исус разговаря с Бога, който е личност. И не вярва, че в самата молитва има някаква механична сила или чрез или че чрез нейно повтаряне могат да се заслужат точки. Най-важната причина за това, защо трябва да се молим повторно за едно и също нещо, е, че за различни нужди се нуждаят различни количества молитва. И необходимото количество се събира чрез
повтаряне на молитвата, търпение и постоянство. Ще говорим за това малко повече по-късно. Това нещо се разбира по-лесно, когато мислим за молитвата като за проект. Това е задача, за която трябва определено време и определено действие. Този проект се състои от много стадии и стъпки в продължение на определено време. При копането на канавка има съзнание, че непременно ще има успешен край и хубав резултат. Но копането, въпреки това, изисква определено време и определено действие и повтаряне на това действие с лопата, преди водата да може да минава свободно по канавката. Между чертежите и готовата сграда има строителна работа. Между молитвената нужда и отговора на молитвата има молитвена работа. Имаме обещание за идващия отговор, но трябва да минем през процеса на молитвената работа. Второ, Библията ни призовава към неотстъпна повтаряща се молитва. Господ очаква не само повтаряне на молитвата, но смела, неотстъпна молитва. Да видим притчата за вдовицата и съдията в Лука 18 глава. Каза им една притча, за която трябва всякога да се молят, да не отслабват. Някой си град имаше един съдия, който от Бога не се боеше и човека не зачиташе. В същия град имаше една вдовица, която дохождаше при него и му казваше: «Отдай ми правото спрямо противника ми». Но той за известно време не искаше, а после си каза: «При все, че от Бога не се боя и човеците не зачитам, пак понеже тая вдовица ми досажда, ще отдам правото да ми да измори с безкрайното си дохождане». И Господ рече: «Слушайте, що казва неправедният съдия. А Бог няма ли да отдаде правото на своите избрани, които викат към него ден и нощ, ако и да се бави спрямо тях? Казвам ви, че ще им отдаде правото скоро». С тази притча Исус не иска да каже, че Бог е като съдията, който не искаше да отговори. А той искаше да каже, че ние трябва да бъдем като вдовицата, която не се отстъпи, докато не получи отговора. Освен това, Библията ни призовава към търпелива молитва. Постоянствайте в молитва и бъдете в нея с благодарение. Известният молител и основател на детски домове Фамилия, Джордж Мюлер, е казал: «Не е достатъчно, че сме започнали да се молим или че се молим правилно. Даже това не е достатъчно, че продължаваме молитвата известно време. Трябва да постоянствуваме и да чакаме търпеливо с вяра, докато не дойде отговора». Биографията на Мюлер пише как той самия се молеше по този начин. И искам да ви прочета от неговата биография, за да бъдете ободрени. Мюлер започна да се моли за петима свои невярващи приятели. След 5 години молитва първият повярвал. 10 години по-късно още двама повярвали. Един път Мюлер каза: «Молил съм се 35 години за двама човека, споменавайки ги по име, на суша и на море, здрав и болен, съм се молил за тях пред Бога. И ще продължавам всекидневната застъпническа молитва за тях, докато те не повярват или аз умра». След като Мюлер беше се молил 35 години, четвъртият повярвал. След почти 52 години молитва и последният повярвал. Но това стана скоро след смъртта на Мюлер. Не се предавай. Когато гледаш библейските примери,
и примера от великите молители на историята, колко време трябва да продължаваш една и съща молитва, докато не получиш отговор и докато Господ не дигне това молитвено време в сърцето. Защо отговорите на някои молитви понякога се бавят? Когато се молиш, дай на Бога време да ти отговори и имай предвид следните неща. Понякога е необходимо време, за да се поставят на местата си елементите на една сложна ситуация. Бог знае правилния момент за най-хубавите резултати и решения. И когато настъпи времето, отговора може да дойде много бързо. Един пример за това е промените в Източна Европа 20-30 години. Милиони хора бяха се молили да дойде свобода на вяра в Източна Европа. Минаваха години, даже десетилетия, но нищо като че ли не ставаше, нищо не се промени в ситуацията на тези държави. Това беше време на чакане, през което обаче ставаха неща в невидимата духовна сфера, но ставаха неща и в видимата сфера. Дигаха се подходящи държавни дейци, създаде се подходяща политическа ситуация. Когато след десетки години молитва нещата тръгнаха напред, всичко стана като че ли моментално, като лавина, много бързо. Беше дошло времето на Божи действия, Божи отговори и железната ставе западна. Времето на чакане и времето на Божието действие са свързани едно с друго. Събитията през времето на Божи действия идват поради това, което ставало по време на периода на чакане. Трябва да осъзнаем, че молитвата може да трае през поколението. А дали сме готови за това? Разбира се, че сме, защото ние нямаме друга алтернатива. Затова бъди издръжлив, защото може би се намираш само на една крачка от времето на Божите действия и отговори в твоя живот. Понякога трябва време, за да Бог може Бог да урежда обстоятелствата в живота на човека сам, който се молиш. А сега, Бог не нарушава свободната воля на човека. А той въвежда хората в такива ситуации, че те ще поискат да го последват и да му дадат място в живота си. Въпреки факта, че Бог е всемогъщ, той не може да направи неща, които са противни на логиката или които са невъзможни. Той не може да направи кръгъл триъгълник или той не може да направи толкова тежък камък, че той да не може да го дигне. И по същия начин той не може да принуди човека със свободната си воля да го приеме, да приеме спасението. Бог може да действа на обстоятелствата, но това пък може да вземе време. Градинаря каза на господаря относно безплодното дърво, Лука 13 глава. Господарю, остави я и това лято, докле разкопая около нея и насипя той. Понякога трябва време за създаване на предпоставките, които са необходими за отговора на молитвата. Моли се в етапи и бъди реалистичен. Понякога ние се молим с твърде голяма вяра, ако така може да си кажа. Простираме се много далеч, простираме се много високо.
Но действителността, тези неща, за които се молим, могат да се получат само като последствия от нещо, което ние още нямаме. Затова понякога трябва време, за да се развият предпоставките за това, за което се молим и за да минем на следващата степен. Давам конкретен пример за служението на нашата мисия. Преди години ние мечтаехме и се молехме за неща, които бяха според Божията воля, но тогава още твърде големи и трудни за нас. Когато преди 13 години отваряхме първия си детски приют в Москва, ние имахме визия и се молихме да имаме 10 такива центра. Но даже ако парите за това бяха паднали в нашите ръце от небето, нямаше да имаме готовност или умение да въртим тези центра. Но постепенно опита растеше, работата се развиваше и този център, който сега отвориме тук, Добромир, какво знаете, какъв е поред 10-тия център. И ако позволи Господ, ако имаме готовност, ако имаме умението, може би Той ще ни повери още един център. А защо пък? Още 2 или 3 или 4? Правилото за Божия служител, свързано с молитвата с вяра, е следното. Когато искаш от Бога велики неща с дух на вяра, необходимо е да имаш реализъм и да разбираш какви са предпоставките за тези неща, както в видимия свят, така и в духовния свят. И духовният закон или принцип, който виждаме чрез тези опити, е следния. Колкото по-дълго се трудничим с Бога, толкова по-големи реалисти ставаме. Но толкова по-голяма става и вяра. Това означава, че колкото повече и по-дълго служим на Бога, толкова по-ясно виждаме, че нещата не са чак толкова лесни и прости. Но толкова по-ясно виждаме колко е чудесен и велик Бог, нали? Втори пример. Ние всички се молим за пробуждение. Но като че ли няма пробуждение, като че ли нищо не става. А Бог непременно би искал да ни даде пробуждение. Но, може би ние още нямаме предпоставките, за да може Той да ни отговори. Понякога трябва време, за да се изчистват от нашия живот нещата, които пречат на отговора на молитвата. Бог трябва да ни изчисти, за да можем да приемем това, за което се молим. Йоанна 15 глава Исус казва: всяка пречка в мене, която не дава плод, той я отрязва. А всяка, що дава плод, очисти я, за да дава повече. Понякога се изисква време, за да поставим Бога на това място, на което Той трябва да бъде нашия живот. Понякога тъмните сили задържат и забавят отговора на молитвата. Невидимия свят се води битка. Ангелът, който носеше Божия отговор за Данаил, трябваше да се бие 3 седмици с тъмните ангелски князе, за да се пробие. Четем от Данаил 10 глава. Ангелът казва: князът на Персийското царство ми противопостоеше 21 дена, но ето Михаил, един от главните князе, дойде да ми помогне. Аз прочие останах непотребен вече там при персийските царе. И сега дойдох да те направя да разбереш, що има да стане с людите ти в последните дни. Понякога духовната съпротива е твърде голяма. Исус каза за един вид зъл дух: той род с нищо не може да излезе, освен с молитва и пост.
ако проблемите в твоя живот са причинени от твоя род, тъмни сили, трябва още повече молитва и трябва и пост. На някои територии врагът е получил толкова силни позиции, че за духовен прелом трябва дълга молитвена битка. Много мисионери са се трудили и са се молили дълги години преди първият поместен човек да повярва, защото тъмните сили в тези територии са съвладяли много голяма власт. Уилям Карей, легендарният мисионер и преводач на Библия, заминал за Индия през 1793 година. Той се трудел, страдал от преумора, болести, загубил скъпи, мили хора и се молил 7 години преди първият поместен човек да се покае и да бъде кръстен. Понякога, че е забавен на отговора, Бог приготвя нещо по-голямо, от което ще има по-голяма слава за Неговото име. Бог може да забави отговора с цел колкото се може повече хора да получат благословение в малко по-късно време. Възкресяването на Лазар е пример за това. Исус нарочно се забави 2 дена след като беше разбрал за болестта на Лазар. И Лазар умря, но за това пък стана още по-голямо чудо, още по-голямо благословение. Трябва да дадем на Бог Той да действа по начина, който вижда за най-добър. И в сферите, които ние не ги разбираме, нито не ги познаваме, но Господ ги знае. Въпреки, че понякога е трудно да се доверяваме на Бога, не трябва да забравим, че Той вижда цялостната картина. Понякога трябва време, за да се събере необходимото количество молитва, за което вече малко изпоменаваме. Изглежда, че молитвата има събиращо се кумулативно свойство. Върху това се основава и общата ни молитва. Много молитви има повече сила и влияние, отколкото само една молитва. Трябва да се събере необходимото количество молитва и нейно влияние в невидимия свят и в видимия свят. Но колко молитва трябва и как точно влияе молитвата? Отговора лесен, не знаем. Библията ни говори само за практичната страна на нещата. Някои библейски примери са събирането на достатъчното количество молитва. Илия на връх Кармил. Яков пише за Илия: голяма сила има усърдната молитва на праведния. Илия беше човек със същото естество като нас и помоли се усърдно да не вали дъжд и не валя дъжд на земята 3 години и 6 месеца. И пак се помоли. И небето даде дъжд и земята произведе плода си. Да видим трета книга, да царете 18 глава там от началото. А след дълго време, в третата година, Господното слово дойде към Илия и рече: иди, яви се на Ахава и аз ще дам дъжд на земята. Значи, когато Илия трябваше да се моли за дъжд, ставаше дума за Божия воля, Божия идея и даже за Божие време. Но въпреки това, той трябваше да се бори и да се бие в молитвата в 7 периода. Ще прочетем още по-точно за това. От 42 стих. И тъй Ахав възлезе да яде и да пие, а Илия се възкачи на връх Кармил и като се наведе до земята, тури лицето си между коленете си. И рече на слугата си:
Възлез сега, погледни към морето. И той възлезе да погледна и рече: няма нищо. А Илия рече: иди пак до 7 пъти. А в седмия път той рече: ето малък облак, колкото човешка длан, се издига от морето. Тогава Илия каза: иди, кажи на Хава, впредни колесницата си да слез, за да те не спре дъжда. А между това небето се помрачи от облак си вятър и заваля силен дъжд. И Ахав, возейки се, отиде в Израил. Защо Илия трябваше да се моли по този начин на колене 7 периода преди да дойде дъжда? Най-вероятното обяснение е, че трябваше да се постоянство в търпение, за да се събере достатъчно молитва и чрез нея влияние в духовния свят. Илия знаеше, поради Божието слово, че отговора и дъжда непременно ще дойде. Но той не знаеше кога точно ще дойде. И затова той повторно изпращаше слугата си да види дали вече идва отговор на молитва. Много просто и практично. Ние се намираме в подобна ситуация, като Илия. И ние имаме обещания от Бога. Четем от 1 Йоанна 5 глава. И увереността, която имаме спрямо Него, е това, че ако просим нещо по Неговата воля, Той ни слуша. И ако знаем, че ни слуша, за каквото и да попросим, знаем, че получаваме това, което сме просили от Него. Знаем, че получаваме това, което сме просили от Него. Имаме увереност от отговор и за успешен край. Втори пример е Данаил. И сега ще погледнем този случай отново по-друга гледна точка. Значи, Данаил се моли и пусти с търпение и вярност 21 дни, докато ангел не му се появи. Лесно бихме могли да се помислим, че ако Бог искаше да изпрати словото си на Данаил, той можеше да го направи за един миг моментално, нали, той е всемогъщ. Но съществуват някои духовни закони, за които ние не знаем. И през тези 21 дни молитвата на Данаил влияеше в духовния свят, за да може ангела да мине. Билхаймер е казал: въпреки че отговора на молитвата на Данаил тръгна към него още в първия ден на молитвата, вероятно този отговор нямаше да достигне до него, ако той беше престанал да се моли. Трети пример. Самия Исус в Гецсимания. Защо Исус, Божият син, преди кръсната си смърт, трябваше да повтаря в агония тази молитва 3 пъти? Защо ангелите не дойдоха веднага да го подкрепят? Нали, Бог Отец никак не е могъл да съдържа отговора на молитва към този чист, безгрешен, правилен мъж. Но и в този случай трябваше да се събере достатъчна молитва и нейно влияние. Този принцип важеше и за самия Исус от Назарет, който беше второ лице на Бога в плът. Нуждата от достатъчна молитва се базира върху следния факт. Бог е постановил, че Той действа на земята чрез човека и в сътрудничество с човека. Само една дума от Бога би била достатъчно да се затворят всичките демони в преизподнята. Обаче има някои духовни закони, които ние не знаем. Бог е решил да действа тук чрез нас. И за това ние трябва да минем по дългия труден път. Сумирано,
След като сме се помолили, е някога сядаме да чакаме Господа. Когато всъщност Господ ни чака нас, за да продължаваме молитвената битка. Пустинята на забавените молитвени отговори облагородява характера ни. Нещата понякога не вървят, както ние се молим. Ние се молим за освобождение и изцеление, но страданията и болките продължават. Бог ни изчиства за служение. Но преди да продължаваме, е хубаво да помислим за изходната точка. За това, че първичната цел на живота ни на земята не е щастие, а познаване на Бога и спасение на душите. Ние не сме някакви любимци или галени животни на Бога, които Той гледа в терариум. Поради това и на вярващите се случват лоши неща. Но имаме обещанията. Нашата привременна лека скръп произвежда все повече и повече на вечна тежина на слава за нас. Както изобилват нас Христовите страдания, така и нашата утеха изобилва чрез Христа. Някои библейски примери за облагородяване на характера. Давид се намираше в юдейската пустиня 10 години по вина на друг човек, защото той бягаше от Саул. Целта на тези изпитания не беше Давид да стане Божи човек, защото той вече беше такъв. Но трябваше неговия характер да се пречупи. Трябваше той да стане напълно зависим от Бога, за да стане той готова за великата си задача, като го предстоеш. И там, намирайки се в пустинята, той написа 63-ти псалом. Псалом на Давида, когато се намираше Юдовата пустиня. Боже, Ти си мой Бог, от ранина Те търся. Душата ми жадува за Тебе. Плътта ми Те ожида в една пуста, изморена и безводна земя. Така съм се взирал в Тебе в светилището, да видя Твоята сила и Твоята слава. Понеже Твоето милосърдие е по-желателно от живота, устните ми ще Те хвалят. Така ще Те благославям, докато съм жив. В Твоето име ще издигам ръцете си. Като от гластина и мас ще се насити душата ми. И с радостни устни ще Те благословят устата ми. Еремия влезе в затвора, защото беше послушен на Бога. И по същия начин и Йосиф. Той беше направил правилно морално решение. И ти можеш да влезеш в трудности и страдания. Божият затвор, въпреки че твоите мотиви и действия са били напълно чисти и ситуацията като че ли не се променя, колкото и да се молиш. Понякога Бог затваря слугите си в затвора на послушанието, за да имат те основание да говорят на тези, които се намират в затвора на непослушанието. Когато изпитваш сърцето си и не намираш никаква причина за това, защо се намираш в тези условия трудност, може би именно си в Божия затвор на послушанието, в същия затвор, където се намираха и Еремия и Йосиф. Бог допуска
тука тези скърби, тъй като вярата, която се намира в разчупен съд, ухае по друг начин и има друг вкус. И ние няма да умеем да боравим с слава, ако първо не сме научили да боравим с скърби. Понякога Бог ни изпитва, за да види дали ние му служим заради себе си или заради Него. Той ни пита, служиш ли ни заради сърдичните си цели и нужди, или действително ли ме обичаш, както Исус питаше Петър, обичаш ли ме? Имаме голямото изкушение да търсим задоволение от това, което достигаме в Божието царство и какво правим за Бога, а не от това, че ние сме Негови чада и го познаваме. Важен въпрос. А откъде ще познаем как да се молим в такива ситуации? Откъде знаем кога става дума за Божий затвор и кога за дяволски затвор? Основният принцип е този. Винаги се бори срещу проблемата, ако ясно не чувстваш, че Бог ти казва да сложиш оръжията на страни. Голямата част от болестите и страданията и трудностите не са според Божията воля, но понякога те могат да бъдат част от Неговия план. Сега ще говорим за това как да постоянствуваме молитва на практика. Редовната молитва променя живот. Редовната молитва коренно и силно променя живота. Ние всички се молим всеки ден между другите работи и дела. Но когато отделяме за молитвата определено време всеки ден, това ще има много голямо въздействие и влияние не само на духовния ни живот, но и на целия ни живот. Как да направим решение, от което няма да отстъпим? Неотстъпността в каквото и да е изисква ясно решение. Но тайната е тази. Реши само веднъж. Не обмисляй всеки път отново. Дали днес да се молиш, дали днес да ходиш на църква. Дали вече си решил, просто го направи. Just do it. Както тук логото на спортната компания Nike. Същия принцип може да се приложи към много други неща. Например, към диета или към тренировка. Мога ли да вкусам тази торба? Този въпрос изобщо не трябва да бъде дигнат. Ако вече си решила, че няма да ядеш сладки работи. Защо си задаваш този въпрос? Вече е решено, правилно. Когато сме вдъхновени или когато имаме хубави емоции, разбира се, е по-лесно да се молим. Но емоциите не трябва да доминират над молитвения живот. На практика, голямата част от молитвената битка се води въз основа на решение и воля и разум, не върху чувствата. Но дали Бог е толкова строг, че Той изисква от нас такава строга дисциплина? Не Той, но самите ние трябва да намерим различни начини, за да контролираме себе си и живота си по някакъв начин. Исус казва, бдете и молете се, за да не паднете в изкушение. Духът е бодр, а тялото немощно. Уреди време за молитва. За победоносната и издръжлива молитва трябва да се отделя време. Молитвената борба, която допринася резултати за вечността, заслужава всичкото време, което можем да отделим за нея. Чедвик е казал,
Такава молитва, каквато Бог иска от нас, ще бъде най-голямото постижение в живота. За това постижение трябва време и такъв живот има своята цена. Сега е така, че за молитвата никога не се урежда време от само себе си. Никога не ми се е случило, че изведнъж виждам, о, сега се получи половин час така, без никакви задачи, никаква отговорност. Сега мога да се помоля. Никога не става така. Съзнателно трябва да уредим време за молитва. Много често дневната ни програма се пълни от всякакви хубави неща, които обаче отнемат мястото от най-хубавите неща. Дневната ни програма се пълни според това, както и даваме се за пълни. И аз мисля, че това е нещо, което Бог иска да ви говори в този семинар, защото Кати имаш точно същите мисли. Как да поставим приоритетите в нашия живот? Голата истина е, че ние никога няма да имаме време за молитва, ако съзнателно не отделим за нея време всеки ден. Вечер и заран и наплатне, ще се оплакам и ще стена и той ще чуе гласа ми. Данаил, който беше един от най-високо поставените мъже в държавата, се молеше всеки ден 3 пъти. И това беше известно за всички. Но коя е най-хубава? Сутрешна, дневна или нощна молитва? Но това напълно зависи от твоята програма и възможностите. Ранната молитва обикновено се смята като най-хубава, защото тя ще повлияе на целия ден. Но не е важно кога се молиш, а това, че се молиш редовно и че отделяш за молитвата достатъчно време. И сега хубава новина. Нощната молитва не е по-духовна от молитвата през деня. Няма смисъл да си стоим през нощта, само поради това, че трябва да имаме нощна молитва. Простият показател на приоритетите ни е как използваме времето си. Това колко време отдаваме за молитвата показва колко я ценим и колко ценим и обичаме хората, за които се молим. Има такъв прост показател. Можем да говорим едно, но живота показва за друго. Уесли Дювел е казал едни много хубави мисли, които искам да споделя с вас. Ако действително се отнасяме сериозно към молитвената си борба, има начини да намираме време за нея. Но човекът, който не е готов да пожертва някои позволени неща, за да има време за молитва, не може и да чака големи отговори на молитви. Даже църквата и духовната работа могат да отнемат от нас толкова много време, че нямаме възможност да покриваме дейността си с достатъчно молитва. Резултатите щяха да бъдат по-хубави, ако подготвяхме всичко с повече молитва. Но дали придържан до към определени молитвени часове е легализъм? Не е легализъм, защото не става дума за доктрина, а просто за дневна програма, как я си пореждаме. По същия начин, както обедният час е отделен за ядене, по същия начин и молитвеният час е отделен за молитва. Приготви място, където можеш да се съсредоточиш на молитвата и да бъдеш сама. Исус казва, а ти, когато се молиш, влез във вътрешната си стаичка и като си затвориш вратата, помоли се на своя отец, който е тайно. Редовната молитва се поддържа по-лесно, ако за нея има някакво определено място. Не е необходимо това да е стая, може да е пътека за бягане, както при някои. Или
или може да са разходки, тук има изглед от всеки дневната ми разходка в Финландия. Това е молитваната ми стаичка. Но Исус каза, затвори вратата. Трябва да се научим да се молим на уста в тайна. И публичната молитва ще бъде по-ефективна, по-силна, ако се предшества от тайна молитва. Мъжете и жените, които Бог е използвал мощно, са се научили да прекарват време в уединение пред Бога. Съсредоточавай се на само няколко молитвени нужди. Ясно е, че на един път не можем да водим силна молитвена борба за много неща. Аз сама използвам такъв принцип на трите пити. Причата на Исус съседа искаше от приятеля си 3000. Разбира се, в тази прича не става дума за това колко пити той е искал. Но това е хубав принцип и лесно да се помни. Можем да се съсредоточава именно на три неща в молитвената си борба на един път. Но когато се молим за най-важните неща, не трябва да забравим и другите. Помни защо се молиш. Любовта те кара да продължаваш. Мисли за близките ти хора и стой заради тях пред Бога. Ние не обичаме действително неспасените си приятели, ако не сме готови да платим цената, която се изисква за сериозната молитва за тях. И накрая, продължавай до край. Откъде можем да знаем колко време трябва да се молим? Отговорът е практичен и прост, докато не дойде отговора. Защото така постъпи Илия. Вижте ли, вече има облак. Ако няма облак, продължавай. Не се разслабвай молитвата, защото Божият отговор може би вече е по път и ангелът го носи към тебе. Как великите Божи мъже и жени през историята се различават от обикновените бързащи молитви. Те не се отказват, а са готови да платят цялата цена, за да получат. Моисей държеше ръцете си издигнати за молитва, докато Амалик не беше победен напълно. Исус Навин простираше копието към град Гай до победата. Илия се молеше на колене за дъжд, докато не се появи облак. Учениците се молеха в горницата, докато не беше излят Святия Дух на тях. Продължавай, докато не дойде конкретният отговор или докато не получиш мир от Бога. С това и завършихме темата постоянство в молитвата. Нека Бог да ни научи да се молим с търпение и с неотступност. Amen.